От 11 до 13 септември община Фидин е домакин на третия кръг от българския дрифт шампионат. Събитието преминава под наслов «Ограничи скоростта, спаси живот». Така организатори и участници стават съпричастни към проблема с войната по пътищата и дават своя принос за гарантиране безопасността на движението. Посланието е свързано и с началото на новата учебна година. Тази година сме така намислили да бъде малко по-грандиозно. Обикновено първите два шампионата бяха в рамките на 2 дни. Ние ще го направим в рамките на 3 дни, като е предвиден за пръв път и награден фонд. Ще има и концертна програма. Осигуреният награден фонд е в размер на 1500 лева. На победителите ще бъдат връчени купи и парични награди. Ето какво предвижда и програмата. На 11-ти в петък след обяд ще започне с подреждането на състезателните автомобили, които ще участват в дрифт-шоуто тук на площада пред община Видин. От 19 часа сме предвидили едно кратко дрифт-шоу, найт-шоу, просто така малко да замирише на гуми, след което ще има автографи и разговори с пилотите, които ще участват в състезанието. Кулминацията обаче ще е от 21 часа. Концерт на Баяга инструктори за пръв път в България. Концерта ще бъде в нашия град, в град Видин. Очакваме да дойдат доста гости. Входът е свободен на площада пред общината. Рок-групата е основана през 1984 година в Белград от композитора, автор на текстове и гитарист Момчил Баягич с прозвището Баяга. Той е бивш гитарист на легендарната сръбска група Рибля Чорба. Част от култовите хитове на Баяга и инструктори са песните «Веруем, не веруем», «Горе-доле», «Весела песма». Концертът ще постави началото на празника на скоростта в Видин. В събота продължаваме с свободните тренировки. На обяд ще има стънт-шоу с помощта на нашите приятели от мотоклуба Нортуест. След обяд са квалификациите. Вечерта сме предвидели една почетна обиколка на град Видин. В неделя отново на летището Финово се предвиждат свободни тренировки, представяне на пилотите, шоу и игри с публиката. Тогава са финалите топ 32, както и самото награждаване. Оказва се, че интересът към събитието е доста голям още от сега. Очаква се тук във Видин да пристигнат доста автомобили, като за сега има потвърдено участие на 3 екипажа от Турция, 4 екипажа от Румъния. Съжаление, третия кръг на българския дрифт шампионат съвпада с БМВ събора на съседите от Сърбия и те са малко под въпрос, но оттам потвърдиха една или две коли ще пристигнат и от Сърбия, така че очакваме доста хора, голям интерес, много коли и голямо шоу.